гърба си баща му Ташунко и цялото му семейството. Жена му Валена и децата му Георги и Ния. Колата му Тупалка Ауди, абе шампион си е Ваньо. Всяка майка Ваньо маняка не ражда. И да го копирате, няма шанс да го стигнете. Той е оригинал, който го мрази само под краката. Му да лази, който му завижда, който му завижда, хич да не вижда. Ваньо е много луд, аудито му е много силно. На Берлин. А като така ни рекели, така те оди съсаве. Душмано ударе, никой наш ще темперабел. Човека за 100 човека.